отношение сме много горди от това, което постигнахме миналия сезон. Но сега е време да защитим трофея. Това е титла, която бях страшно щастлив да спечеля и сега ще дадем най-доброто от себе си. И ако 10-кратните европейски шампиони искат да задържат трофея, трябва първо да преодолеят група, в която е 5-кратния шампион Ливърпул, Базел и дебютанта в турнира, българския шампион Лудогорец. Те са много млад клуб и бяха във втора дивизия само допреди. Само преди 4 години Лудогорец Разград бе дълбоко в забвението. Местният бизнесмен Кирил Домусчиев закупи клуба и от това отприщи светкавичен прогрес, който накара отбора да изплува от българските ниски дивизии до елита на Европа. Лудогорец е един клуб, който така отскоро наистина е на голямата сцена в нашата страна. В Европа също покоряваме така нови върхове. И клуба се научи така да печели, научи се да играе наистина много добър футбол. Още от първата година, когато съм тук, целта беше да се играе добър и качествен футбол. Може да се превърне в холивудски блокбъстър. На повече от 300 км от града си, в София, на националния стадион срещу румънския шампион Стяла Лудогорец започна реванша с изоставен от един гол. Матчът бе напрегнат и оспорван, но 66-годишният бразилски халф Вандерсон прати матча в продължение. Мисля, че това бе най-важният гол, който някога съм вкарвал. Да помогна на отбора да влезе в Шампионска лига за първи път в историята бе много важно. Нямах много време за мислене. Топката дойде. Доспите наближаваха, но имаше време за още един обрат. Секунди преди края на продълженията вратаря на Лудогорец Владислав Стоянов бе изгонен. И трите смени бяха направени, така че румънският защитник Козми Моци нахлузи ръкавиците и огромната врата, които го вкараха в фолклора на Шампионската лига. Козми Моци вече не е известен само в България. Всичките ми приятели в Бразилия и хората, които познавам, говорят за него. А в Разград всички ни обичат. Защо? O mundo todo vai conhecer Ludogorets e vai conhecer Razgrad também. Да се срещне с отбори като Ливърпул и Реал Мадрид би било прекрасно за много опитни отбори. Какво да говорим за клуб, който едва на 13 години. Но това е показател за това колко далеч е стигнал клуба. Срещите на Анфилд и на Сантьяго Бернабеу ще бъдат следващите глави в забележителната история на Лудогорец. И лично за мен това е най-ценното, което съм постигнал в моята кариера. Титлите в България също са така много сладки, но смятам, че на участие в Шампионска лига, където пак ще повторя, че са най-добрите отбори и най-добрите футболисти в целия свят. Така е нещо изключително и ще бъде голяма чест и отговорност да се